Савов, Черноморец. Първи гост. Коя е България? От Баня съм, тук съм роден, живял съм 40 години почти в София. Образован съм, няма да дефинирам точно колко и какво, но основното, което съм правил, съм карал влак 6 години и след това съм работил и други неща, пак в почти същата област. От 2004 година живея тук. Ами за българин трябва всеки да казва повече, отколкото обикновено се държи под похлопак някоя част за това колко, как и защо е българин. И аз мога да дефинирам за себе си, ама с много твърдо да дефинирам, че съм българин, защото българин можеш да си не само по генетичен код, а може да си и по съзнание българин, независимо от всичко останало. Тоест, земята, когато се ражда човек, тъй като сега има много мигранти от България към други страни. И ако едно дете, което се ражда от българи в Америка, първият въздух, който глътне, той е американския въздух. И по-нататък вече нещата стават така, че той наистина отива в едно друго общество и може да се нарича съвсем съзнателно американец. Но успоредно с това зависи родителското участие и какво е в изграждането на характера на това дете, може да се чувства българин. Американски гражданин, но 100% българин. Така че аз за себе си твърдо мога да кажа, че съм на 100% българин, за да не прекалявам с повече проценти, само 100 ми стига. Ще трябва да избягаме от традиционната история. Ние сме наследници. Да, ние сме наследници. А от нас какво ще наследят? Ние трябва да останем с носията, с хорото, с музиката, дори и с кухнята, българската кухня. И дори и това не е едно от нещата, с които спокойно ще съхраним българското в нас. И пак, както е било до сега, ще наследят нещо от нас. Слънцето, като го станеш сутрин и го погледнеш, то изгрява и не трябва да те е срам да не се притесняваш от нищо от предния ден, че си свършил нещо неправилно. Не трябва да те срамуваш да го гледаш в очите, защото то е светилото, от което в край на кращата ти си жив. Часовник нося от 73-та година, от 72-та година. Разбрах, че ако имаш връзка с това, което ние му казваме родина, с земята, с природата, не ти трябва и часовник дори. Трябва ти много качествени хора около тебе да има. Доброта. Защото добротата. Ако трябва да направиш нещо лошо, ама много лошо, или каквото лошо да е, организираш се, мислиш, хъбиш енергия, нерви, не спиш, разболяваш се и толкова много енергия харчиш, за да се получи нещо лошо. А за доброто ти трябва усмивка, малко добрина, малко любов, малко човещина. Ама малко, съвсем малко и е достатъчно. И да даваш, защото единственото, което е твое, не е това, което имаш, а това, което можеш да дадеш. Може да си вземал много, да си откраднал, да си получил. Не е твое. Твое става само тогава, когато можеш да го дадеш. Ти можеш да дадеш нещо от себе си. А добре, какво е българското съзнание, понеже го споменавах преди малко? Ние химна го имаме. То е прекрасно творение. А хваща ли ни това съдържание, което всеки път, като го слушаме, и без събитие, и с събитие, и каквото и да е, кое е наложило да бъде толкова патриотичен този химн? Не може ли само да определя с музиката, да изфирим едно ганкино хоро и да се знае, че това е българското хоро? А ние сме описали една прекрасна картина. Тя е жива. И както музиката е жива.
Горда Стара планина. Мене ме боли, че тя в случая се срамува. Но тя е създадена като Стара планина, такава, защото е била част от душата на българина. Иначе как някой ще каже, тази планина е много красива, ако не живее с нея, ако не я носи в себе си? От какво се срамува планина? Ами, от какво се променя? Няма ги тези хора, които са толкова българи, колкото са били тогава. Няма ги тези начини на живот по такъв начин. Технологичен, но със същото съдържание, със същата подкваса. Ние не можем да подквасим кисело млеко да направим с минерална вода. Няма я тази подкваса, дето е. Няма го този патриотизъм. И не е горда, защото тя е един ресурс за забогатяване. Тя е много гъст, много дърва има там и ние ще режем и ще ставаме богати. А никой не пази. И няма да казвам кой автор американски казва на едно место. Купувайте земя, на свършване вече не се произвежда. И аз, перефразирайки него, мога да кажа, пазете тази земя, на свършване вече не се произвежда. Ние копаеме, ровиме, създаваме, разрушаваме, крадем дървен материал, продаваме най-важното, за да станем ние богати. Как ще си гордее тази планина с такива хора? Къде е гордия българин? Историята с Свети Иван Рилски, закрилник на България. И сега той е закрилник на България. Той ли си остана само закрилник? Ма няма ние да я закриляме вече. Не е ли време и ние да помогнем на светеца? Той не е показал пътеката. Айде той да я закриля. Закриляше я до тука. Ще ни помага, ще ни каже как. Ама ние да се нагърбиме с закрилата. И младите хора отворили са телефона, чувъркат, търсят. Той не живее със себе си. Отвори душата си да видиш там каква вселена има. Това е твоя свят. Не този тук. Той ще те научи. Ще получиш информация. Може да пътуваш, да отидеш, да живееш някъде, да се връщаш. Но със съдържанието, на което си носител. Това е морала, това са етичните норми, това е човека. И аз, казвайки го по този начин, това е българина. Не да ми казват, като вика, аз обичам тази сентенция на англичанина. Той казва така, моята родина е там, където се чувствам добре. Не е така. Аз съм могъл да замина някъде, могъл съм да остана. Могъл съм да я напусна. Тя не ме напуска. Няколко неща в живота се борят на пръстите на една ръка. Когато влизаш в някаква форма на зрялост и когато не си тинейджера от пъпчивеца от махалата, дето се казва, не знаеш в каква посока вървиш, какво се случва около тебе, когато почнеш да озряваш, защото не е необходимо да остарееш и да си мъдър. То не ти трябва тогава, вече нищо не ти трябва. Тогава ще си в спешната помощ и така нататък. Трябва тази мъдрост трябва докато си млад. И на едната ръка може да преброиш тези, които те правят щастлив, без останалото другото, което е физически измерими величини. Но ти нямаш физическо измерение за тях. Не е сложена и цена. Етикет, произведено в Хонг-Конг, примерно. И не знаеш за тях. А всъщност това те прави щастлив. И може би дефиницията за щастие е точно това. Да не си нещастен. Сърдечността е качество, което не трябва да се променя в българина. Но егото на българина има чувство, че е допълнителен орган, който носи в себе си, още не е изследван. Кооперативно може да се махне егоизма в българина. Може би тогава ще се получи това съвършено създание на природата човек, така наречено човек. Егоизма му и завистливостта. На Народното ни събрание пише Съединението прави силата. А пример можем да се обърнем към някой от българските герои. Гоце Делчев какво казва? Аз виждам света единствено като поле за културно съревнование между народите. Колко простичко звучи. И тези черти, които носи българина, трудолюбив е. Някой казва, не е вярно. Да, той се напъва като
всеки зад който има остен. Толкова колкото има остен, толкова и той се напъва. Като отида в Западна Европа работят. Дали за да станат по-щастливи или за да си убият някои от нуждите? Не да ги задоволят, а да ги убият. С едно изречение, как искаш да се запомниш? Франсуа Вион, с нощи си говорихме за него, нали? И дето попаднах на прекрасен превод. Има разговор, едно стихотворен разговор между душата и сърцето. И душата пита сърцето: какво ще кажеш ти, света отвъден? Аз като премина, аз чакам отговор, мълчиш и без отговор ще мина. Така или иначе отиваш в отвъдното. Дали ще се запомня или ще се самозабравя, са две различни неща. Но не искам да се самозабравям, а и не искам да се запомням. Нека да съм си такъв, какъвто съм си, а пък като запомнен, колко са останали в историята на човечеството запомнени, но всичките са и отречени. Разбирате ли? Коя е България според теб? Тази, която има Тракия, която има Родопите, Рила, Пирин, тази, която има... Защото във всеки по някакъв начин дреме един Вазов, един Вапцаров, един Яворов. Във всеки от нас звучи нещо от Медените кавали, от Каба Гайдата, от Янка Рубкина, ако щете, от Груйчо Дойчев, ако щете. Това е България.